Какво става, пичове? Ние сме братчелите БГ и днес ще играме Impossible Quiz. Тази игра е адски известна, пълна е за досадни въпроси и затова играем. Да. How many holes in Apollo? Това е колко дупки в пловер. Една за главата, две за ръкавите и една отдолу. 4. Can a much the... No, but answer this question backwards. Окей. Той ще отговаря, защото аз съм зле с английски. Да. Аз съм мозъка, той е забавния. Натисни... Окей. Лук на квадрат е корени. Вау. Въпросът е много голям. Въпрос, много голям, Вселена и... не, елефант, мисля, че всички знаят какво означава, затова... Да. Search... What? Yes, окей. Какъв беше отговора на въпрос 2? Избери храна. Кот. Чакай да намалим звука. Чудо. Окей, какво следва декември 2? Трети. Натисни най-малкото. Какъв звук прави... Как се казваше, бе? Бел, какво беше? Какъв звук прави камбаната? Уп, втенг, фун, блип, блоп, блуп, банга, ланга, луф, нъби, фръх. За малко. Нали знаеш, че после ще трябва пак да го почваме от начало. Как? Какво слагаш в кофа, за да я направиш светла? Факла. Хорс. Кон. H. 24 минус 7 е 17. Къде ще го къща? Стоп! Hard time! Не, Богито! Богито, мрази го Бог. Розово шапка. Не чуя. Изгъбняхме. О май гад. 4, no but the thinking, okay, click the answer, but the most Next question, Charlotte, Anel. Знам, че това хора не е много забавно, но... Ние първи клип... Кой беше този ли? Не. Nice one and... Най-малко. Това ни е първи клип и решихме нещо по-лесно да правим. Да. Все пак, както знаете, ние сме зле. Откъде да знаете, това ни е първия клип. 17 Hammer Time, Богито. Богито, аз го знам отдавна. Masterpiece! Deal or no deal? Seal. Това е. Играл съм играта отдавна. Избираш ти минус 1 живот, плюс 1 живот, escape и плюс 1 skip. Плюс 1 skip. Save changes to untitled. Брат. Чакай малко. Какво е това? Click the V in... Вау! Как да убиеш върклак? Целит бенк, черен пудинг, това не знам какво означава, и нещо с обувки. Кое от тези места не съществува? Германсуик, Бичфилд, Арсефейси, Блъбърхаусес, Брауно или Титсън и Тлат. Арсефейси. Кой номер беше предишното, бе? Предишният въпрос. Не! Какво е това?
Abundance. Abundance означава линейка или нещо такова. Какъв вкус има картата на колата? Майонеза на яйца. О, не, това го мразя. Така. Лов. 3 пъти, нали? Какви са main ingredients of shop? Какви са нещата, с които са създадени в шампуана? Cricket, crab, rocks and sausages, cock and whelks, baby chum and human feces. Okay. Колко има в ръката си? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 0! 7! Elephants don't like mice. Mice! Нали те не обичат мишки? Ако го натисна Game Over. Какво казваш? Летене, безкрилно летене. Да. Ходене? Nope. Mary Rose sat on a pin. Oh, really? Mary Rose burst her piles. Ахаха, Mary Rose. Cylindrical Adventure. Гого, как това да го минеме? Ако... Охо! Афро. Bridget makes... Това е клик... О, не, това е гадно. Окей, хора, мислим да спрем това видео. Вече 44 не е много, така че може би скоро ще качим съвсем скоро ново видео. Да, и да знаете, нашия канал всеки ден ще прави по около 3 видеа на ден. Не, но не всеки ден. Да. Може би ще правиме на 2 дена 2 видеа, примерно, но в един ден. Не знам, още скоро ще имаме фейскам. Ще го правим с фейскам. Ей, хора, ако вземе повече от 50 лайка, следващото видео ще бъде или от... ще бъде скоро, по-скоро, да. И може да качим може да сложим фейскам, ако бъдете това. Да, и само да кажем, пишете в коментарите какви игри искате да играем и да ги снимаме. Не се чуваш много добре, ела тук. Пишете какви игри искате да снимаме. Защото скоро мислим да снимаме с FIFA, без Minecraft. Да, всякакви. Окей. Това е за днес. И Assassin's Creed. Да. Това е за днес, хора. Дано да ви е харесало видеото и до скоро. Чао от братче.